Скандал във влак завърши с убийство в Карлово. Млад мъж на име Али Осман се прибирал с влак от работа, когато по невнимание ритнал бастуна на възрастен ром-инвалид. Пострадалият се ядосал и започнал да го удря с бастуна, като му нанесъл рана по главата. В конфликта се намесили и дъщерите на възрастния мъж, които също нападнали Али Осман. След като се прибрал в родното си село Розино, младият мъж разказал на баща си за случката. Афектиран, бащата събрал роднини и заедно отишли в Карлово, за да потърсят възрастния ром. Между двете страни избухнал нов скандал, който прераснал в бой. По време на сблъсъка инвалидът бил наръган с нож и починал на място. Според непотвърдена информация, извършителят на фаталния удар е бащата на Али Осман. Инцидентът е станал на обществено място в Карлово, а полицията е арестувала няколко души, сред които и бащата на Али Осман. След убийството в село Розино и в ромската махала на Карлово се създало напрежение. Получена информация, че двата рода подготвят саморазправа, поради което полицията е разположила сили в Розино, за да предотврати кървава вендета. За още новини последвайте стадото.com.